зорница с лесна идея за обяд или вечеря, зеле с наденички, така както го приготвяме от дома. Необходимите продукти са зелка около 1,5 кг, която нарязвам и слагам в тенджера, сол, слагам подправки, червен пипер, слънчогледово олио и вода. Доматена паста разбърквам добре, слагам капак и на умерен котлон оставям да се задуши, като през това време зелето ще намали двойно и повече обема си. В тиган слагам малко растителна мазнина и с чисти домакински ножици нарязвам наденичките. Можете да изберете дали да ги белите или не, в зависимост от това дали обвивката става за ядене и вашите лични предпочитания. Запържвам до готовност и прибавям към готовото зеле. Това е финалният резултат. Получава се много интересен вкус, защото пикантността на наденичките е балансирана от по-мекия, почти сладък вкус на зелето. Или пък зелето и неговия мек вкус са направени по-интересни от наденичките. Благодаря ви много, че гледахте това видео. Дайте ми палец нагоре, ако обичате топла, домашно приготвена храна. Абонирайте се за канала за нови и разнообразни видеа. Благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно. Ще се видим отново в следващото видео, а вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!